Йо, ще напри, бе. Чакай малко, бе. Увъртех си целия. Леле, баденце, това беше жестоко. Я, виж, мърсен ли мяцко? Не. Леле, бе. Аре, бе! Готов ли си, бе? Не мога да се запра! Ох! Леле. О, брат, задръстих кенефа. Иде, това да рече страх от Бога. Майко, после радио голова, бех сразу са. Еби му мамът. Аз да ти кажа честно, направо си ебам. Тут като машата, тука, бе, бас си май. Какви защо? Камъните падат от небето, камъните падат от небето, капка ми падна на сърцето. Ей! О, леко, бе. Искате ли да се разходим на излет? А ти помниш какво стана миния път, като се Какви си излет, бе? Ти помниш ли сами, бе? А, да. Чакайте, бе! Айде, бе! От Смолко, хайде, бе, играчо, хайде! О, тежък случай беше. Да. Абе, знаете ли шо? Що? Той ще се разложим, когато айде потичаме малко да поспортуваме. Къде че ти ще влизаш? Ами тръгваш, тук такова и тръгваш. Колко часа? Сега ще видиш. 5 без 2 минути. 5 без 2, аз съм на работа. Приятна работа! Хайде, клиенти, идвайте при мен. Не си слаб ден. Не щутия. Щуротия. Абе, дай фана направи го щуротия. Не, ще ми се карат. Дърводелец ще ме изгони. Аре, бе, къде са тия клиенти, бе? Ох. Мамка му. Баси. Дай за приятелите, бе, леле! Виж кой работи тука, бе! Наши приятели! Чао, бе, така да ходите, бе! Братче! Нема! Сега се убихва, бе! Нема! То не е за това работа! Слизай бързо тука! Слизай бързо! Слизай бързо тука! Не, бе! Слизай, бе! Майка си тука, бе! Абе, слизай майка тука! Абе, тука се почва! Майка си тука! Купаляци! Бегли! Да, бе! А време ще стара, бе? Разолихте ме барерата, бог Сидони! То така дума. Ще стара тука, бе! Чекай, бе, да прави пиве кафе заедно! Дай го започваме начало. Добър ден! За сторските пера медалист. Това да? 2 лева ход. Какви 2 лева, бе? Кафе пиве, заедно тук 2 лева са, че ви искали. Аз си пребах парите за банички. Аз не ви познавам вас. 2 лева, иначе... Как ще ни познаваш? Така е, брат. Гледай го това сега да ни познаваш. Ще ме убия, бе! Роби мръсни гадни! Ще ме убия! Ще ме тръгне, ще ме бе! Ей! Чакайте тук, бе! Чакайте тук! Ще ме убия, бе! Ей, бангари! Роби мръсни гадни! Billboard. I mean, I'm winning, but I'm still bored. Yeah, we shine, gold cluster. As for your career, dead, Ghostbuster. That's why you're mad. That's why you're mad, right? That's why you're mad. That's why you're mad.